Хочеш имената, да си говориш. Хочеш имената на целия клас. Имената на целия клас. Не може да нарисуваме в пент нещо яко. Нещо за учене или нещо под сигурен. Просто днес учене време не трябва да работи. И слепчете на бомба. Химия. Да, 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 господа, обаче може да направим нещо арт, като клипове, от клипове разходим неща, не сме взели или трябва да направим нещо от учебност, което сме го учили. Учебен ден е за това да разшири, разшири клетката. Дръпай. Това е така разширия, чудесно. Значи, дай надолу в... Да. В B1... Може ли, моля, сложим с тихо утре по време на... В B1 Марта получава, например, отлично оценка. Първия ден. Така, Калян. На входното ниво има четворка. А Светло има петица, например. Браво. На входното ниво. Хайде сега, как беше събирането? Помните ли? Маркирате и трите клетчици. Така. И отиваш къде? Auto shapes. Insert. Форда, не фреза, как ги видеш. Формули. Не, защо не го виждам? Да, не го няма. Може да е по-нова версия. Ако не се реша до това. В хом сложи. Ауто сумен. А, така, сум. Средна стойност. Average, 5. Да. А сум, само сум. Горе. Браво. Добре.